Хей, здравейте! Месец декември е. Това е последния месец на годината и всички се опитваме да свършим всичко, което не сме свършили през останалите месеци. Дано да успеем, ако не успеем, през следващата година отново. Но ние имаме няколко кампании от помощ за затруднени родители, които искам да споделя с вас и ако искате да се включите. Първата кампания, това е коледната ни кампания, която организираме вече няколко години и тя е доста успешна, в която семейства, които са наистина затруднени, се записват за подарък или за трапезата си за Рождество Христово. Дарители помагат и по този начин семействата имат една щастлива Коледа. Друга кампания, която имаме в момента е за този център за деца с синдром на Даун. Този център има нужда от подкрепа за ремонт и ние сме решили да подкрепим с 3000 лева. Това е част от сумата, която им е нужна за ремонта, за да може тези деца да продължат да се учат там, да се развиват и да може живота им да е по-лесен и по-самостоятелен. Трета кампания, която имаме, това е за едно детенце с детска церебрална парализа. Ние подкрепяме неговото семейство за процедурите, за рехабилитацията, тъй като те са много скъпи, около 3000 лева на месец излизат. Ние искаме да ги подкрепим поне за един месец, ако е възможно и за 2 месеца, за да може това детенце да се възстановява. Друга кампания, която правим заедно с фондация Приятел в нужда, това е за подкрепа на 5 семейства за зимния сезон, с храна, с различни неща, които са за дома им, с плащане на сметки и така нататък. Там сумата също е около 5000 лева, но ние събираме, дори малки дарения са полезни и може да се включите с тях. Не искаме да пропускаме възможността да поканим всички наши дарители, които са дарявали през годината на нашата фондация някакви финансови средства, да се срещнем заедно в края на годината на 17 декември. Организираме среща за дарители. Надяваме се да се присъедините и надяваме се да си изкарате хубави празници. До скоро!